Здравейте! Някога чудили ли сте се как този елегантен iPhone се появи в джоба ви? Пригответе се да разкриете умопомрачителното пътуване на Apple, технологичната централа, която започва от скромно начало и се издига до световна звезда. От сумуване в гараж до доминиране на световната сцена, това е историята, която не искате да пропуснете. Като се връщаме обратно към корените на Apple, срещаме две имена, които нямат нужда от представяне. Стив Джобс и Стив Возняк. Това динамично дуо, подхранвано от тяхната страст към технологиите и иновациите, се събира в оживената ера на 70-те години на миналия век. Джобс, визионерът, с усет към дизайна и маркетинга, допълва гения на Возняк като хардуерен магиосник. Заедно те формират партньорство, което ще промени хода на историята. Представете си това: скромен гараж в силиконовата долина, кипящ от креативност и амбиция. Именно тук през 1976 година се ражда Apple с нищо друго освен решителност и визия за бъдещето. Джобс и Возняк се заемат да революционират света на персоналните компютри. Въпреки шансовете натрупани срещу тях, те превръщат това скромно пространство в родното място на технологична империя, полагайки основата на това, което ще се превърне в глобален феномен. В дълбините на този гараж спуват първите плодове на техния труд. Apple едно със своя елементарен дизайн и минималистична естетика, този новаторски компютър полага основите на това, което предстои. Допускането на Apple II през 1977 година наистина изстрелва Apple светлината на прожекторите. Със своята цветна графика и удобен за потребителя интерфейс, Apple II завладява въображението на потребителите и затвърждава репутацията на Apple като пионер в индустрията. Тези ранни продукти не само демонстрират ангажимента на Apple към иновациите, но и поставят началото на революционния напредък, който ще следва. Минаваме към 1984 година, вписана в технологичната история с разкриването на Macintosh. Тази новаторска машина не е просто компютъра. Тя променя всичко със своя елегантен дизайн и революционни характеристики. Macintosh поставя нов стандарт за персонални компютри. Това е смела крачка напред за Apple, която бележи началото на новата ера в технологиите. Основата на Macintosh е неговият графичен потребителски интерфейс GUI, революционна концепция, която трансформира начина, по който взаимодействаме с компютрите. Минават дните на сложните команди и загадъчните кодове, вместо това потребителите са посрещнати с интуитивни икони и простата с посочване и щракване. GUI отваря компютрите за масата хора, правейки ги достъпни за всички, от начинаещи в технологиите до опитни професионалисти. Това беше промяна за парадигмата, която завинаги промени пейзажа на персоналните компютри. Не само иновативните характеристики на Macintosh привличат вниманието на света. Това е и емблематичната реклама на Super Bowl 1984 година, която нашумява по целия свят. Режисиран от Ридли Скот, този кинематографичен шедьовър изобразява дистопично бъдеще, доминирано от конформизъм и потисничество. Драматичен обрат, непокорна млада жена разбива статуквото, като хвърля чук върху гигантския екран, символизирайки неподчинението на Apple срещу властта. Това е смело изявление, което затвърдява репутацията на Apple като безстрашен иноватор, който не се страхува да опори нормите на индустрията. Въпреки това, на фона на ейфорията от успеха на Macintosh, Apple се изправя пред справедливия си дял от предизвикателства. През 1985 г. съоснователят Стив Джобс се разделя с компанията след борба за власт с тогавашния изпълнителен директор Джон Скъли. Напускането на Джобс бележи бурен период за Apple, тъй като тя се бори да намери своята опора на бързо развиващия се пазар. И все пак по случайност на съдбата Джобс се завръща в Apple през 1997 година, възвестявайки нова ера на иновации и възраждане за компанията. Неговото дълновидно лидерство отново издига Apple до нови висоти, затвърждавайки позицията си на мощна компания в технологичната индустрия. В началото на хилядолетието Apple се спуска в безмилостно преследване на иновации, отприщвайки серия от променящи играта продукти, които бяха предефинирали цели индустрии. През 2001 година светът става свидетел на раждането на iPod, преносим музикален плеер, който революционизира начина, по който слушаме музика в движение. Това елегантно устройство не само трансформира музикалната индустрия, но също така поставя основите на нахлуването на Apple в сферата на потребителската електроника. Граждайки успеха на iPod, Apple продължава да разширява границите на иновациите с представянето на iPhone през 2007 година и iPad през 2010. Тези емблематични устройства не само разбиват рекорди за продажби, но и преобразуват начина, по който общуваме, работим и се забавляваме, затвърждавайки статута на Apple като пионер в дигиталната ера. Основа за успеха на Apple е нейният непоколебим ангажимент към дизайна и потребителското изживяване. От елегантните извивки на неговия хардуер до интуитивната простота на неговия софтуер,
всеки аспект от продуктите на Apple е щателно изобретен смисъл за потребителя. Независимо дали става въпрос за безпроблемната интеграция на хардуер и софтуер или вниманието към детайла във всеки пиксел, фокусът на Apple върху дизайна издига потребителското изживяване до нови висоти, поставяйки еталон за съвършенство в индустрията. Признавайки важността на изживяването на дребно, Apple прави смела крачка към физическите магазини с пускането на първия си Apple Store през 2001 година. Тези емблематични търговски пространства не служат не само като центрове за продуктите на Apple, но и като центрове за творчество и иновации, където клиентите могат да се потопят в екосистемата на Apple. Със своя минималистичен дизайн и акцент върху обслужването на клиентите, магазините на Apple се превръщат в дестинации сами по себе си, привличайки милиони посетители всяка година и допълнително затвърждавайки присъствието на марката в физическия свят. През 2003 година Apple прави революция в начина, по който консумираме цифрови медии с пускането на iTunes, новаторска платформа, която позволява на потребителите да купуват и изтеглят музика, филми и телевизионни предавания само с няколко щраквания. Това бележи началото на екосистемата на Apple за дигитално съдържание, поставяйки основата на бъдещите начинания на компанията, надграждайки успеха на iTunes. Apple допълнително разшири своята екосистема за въвеждането на App Store през 2008 година. Този революционен пазар не само трансформира начина, по който откриваме и изтегляме приложения, но също така създава процъфтяваща екосистема за разработчиците, подхранвайки иновациите и креативността на глобалната скала. Заедно iTunes и App Store се превръщат в крайъгълни камъни на екосистемата на Apple, свързвайки милиони потребители по целия свят и движейки непрекъснатия успех на компанията в дигиталната ера. В непрекъснато развиващия се пейзаж на технологиите, конкуренцията е жестока и безмилостна. По време на своето пътуване Apple се сблъска с страхотни противници, борещи се за пазарен дял и надмощие в иновациите, от дългогодишни съперници като Microsoft и Google до ново възникващи конкуренти на пазарите на смартфони и таблети. Apple преминава през конкурентно бойно поле, непрекъснато обновявайки и усъвършенствайки своите продукти, за да остане на първо място. Въпреки интензивната конкуренция, непоколебимата ангажираност на Apple към качеството и потребителското изживяване му позволява да запази позицията си на лидер в индустрията. През 2011 година Apple се изправя пред монументален преход, когато съоснователят Стив Джобс предава щафетата на Тим Кук, поставяйки началото на нова ера на лидерство. Под ръководството на Кук, Apple поема пътя на приемственост и еволюция, надграждайки основата, положена от Джобс, докато очертава нови територии на иновации и растеж. С фокус върху оперативната ефективност и стратегическа експанзия, Кук превежда Apple през бурни води, насочвайки компанията към безпрецедентен успех. Неговият стил на лидерство, характеризиращ се с месеца от прагматизъм и визия, му спечела похвала както от акционери, така и от служители, затвърждавайки ролята му на ключов архитект на триумфите на Apple в модерната епоха. Въпреки препятствията си по пътя, Apple постига забележително финансови постижения и затвърждава позицията си на доминираща сила на световния пазар. Пазарна капитализация, която надхвърля границата от $1 трилион, Apple стои като една от най-ценните компании в света. От рекордните продажби на iPhone до процъфтяващите приходи от услуги като Apple Music и iCloud, финансовата мощ на Apple не познава граници. Неговото несравнимо пазарно господство се простира отвъд хардуера и софтуера, прониквайки във всеки аспект на съвременния живот, от развлечения през здравеопазването до образованието. Тъй като Apple продължава да прави иновации и да разширява своя обхват, нейното наследство от триумфи в лицето на трудностите несъмнено ще оформи бъдещето на технологиите за едните поколения. За бързания свят на технологиите, Apple продължава да разширява границите на иновациите със своите скорошни пускания на пазара на новите и иноваторски продукти, от най-новите версии на iPhone и MacBook до въвеждането на променящи играта устройства като Apple Watch и AirPods. Apple остава в челните редици на авангардните технологии. Като глобална мощна компания, Apple признава значението на корпоративната си социална отговорност и устойчивост. През последните години компанията предприема значителни крачки за намаляване на отпечатъка си върху околната среда, обещавайки да стане въглеродно неутрално до 2300 година и да приеме към възобновяеми енергийни източници за своите операции. Освен това, Apple реализира инициативи за насърчаване на многообразието и приобщаването в своята работна сила, като се стреми да създаде по-справедливо и приобщаващо работно място за всички. Гледайки напред, бъдещето на Apple изглежда по-ярко от всякога, с напредъка в областта на изкуствения интелект, добавената реалност и други. Apple е готова да продължи да оформя бъдещето на технологиите и иновациите.
От разработването на автономни превозни средства до интегрирането на носими технологии в ежедневието, възможностите са безкрайни. Докато Apple продължава да разширява границите на възможното, едно нещо е сигурно. Бъдещето е изпълнено с вълнение, иновации и безкрайни възможности, така че следете, защото най-доброто предстои.